Здравейте! В това кратко видео ще обясня една от книгите, която съм прочел, защо по-голямата част от хората са наемни работници или хората, които работят на заплата. Така, тук са на първо място наети работници или хора, които работят на заплата. Тук са хора, които работят в традиционния бизнес или имат малък бизнес, микробизнес, както искате го разберете, или в България, както е известно, в частния сектор. Нали? Имам нещо собствено, притежател съм. Тук са богатите. В този квадрант е и инвеститорите. Но защо по-голямата част от хората избират тук в N нает работник? По-голямата част от хората, това са 95% в световен мащаб, или над 7 милиарда души избраха да работят на заплата, да си продават техните качества, това, което са завършили в училище, това, което умеят, това, което знаят, и предпочитат да си продават времето на заплата като нает работник. И те виждат в този сектор те виждат сигурност и бързи пари. Вали гърми, добре лошо, знаят, че след един месец ще се получи заплата. Тук в частния сектор, традиционния бизнес тук са хората, които имат малък бизнес, притежатели на нещо малко, с 2-3 човека, някаква бригада строителна, например. Традиционен бизнес. Тук влизат също и малките сервизи, автосервизи, малките магазинчета, също козметични студия, пак 5-10 човека или може би 20 човека, нали, зависи колко е разпространено. И тук хората си работят за себе си или си имат някаква бригада в традиционния бизнес. Тук са хората, тук са богатите, хората, които имат много големи фирми, като Jumbo, Kaufland и така нататък. Метро, ще сложи и метро, защото всеки го познава. Метро. Тук са богатите. Хората, които търсят персонал, инвестират в персонал, в нает работник. Богатите инвестират в нает работник, за да работят работата, която предлага богатите. И така нещата се въртят. Също от нает работник тези пари отиват в хората, които са инвестирали в нас, в работниците. Аз също съм работник, но се опитвам да правя и нещо допълнително. Опитвам се да се науча и на нещо допълнително, на нещо, което не се изисква много учене, не се изисква училище, не се изисква допълнителни курсове, просто чета книги, следвам хора, които са успели. Да се върнем към 4 потока. Инвеститорите, това са хора, които инвестират в акции, имоти, ценни книжа, ценни
книжа и други, като злато, бижута, много скъпи бижута, нефтови компании и така нататък. Ето тук продължаваме с нефт, злато. И това са хора, инвеститорите са хора, които търсят фирми, купуват цели фирми, купуват цели нефтови компании, купуват няколко имота, които се дават под наем, които след това търсят други хора да управляват техния бизнес и те само правят това. Просто те наемат и инвестират в много големи фирми, които съм споменал тук и още много други, в големи компании, в всичко това, което ние го притежаваме, като тази техника, която имаме, добрия живот, който ние го имаме, вещите, които подобряват нашия живот. Това са от тези два потока, тези хора инвестират точно в това, което е около нас, което движи света. И по-голямата част от хората, връщам се пак на нает работник, по-голямата част от хората избират да си останат тук, защото виждат спокойствие, след един месец ще си вземат заплатката и така не рискуват нищо, ами просто реално си продават техните умения, продават си тяхното време, за да работят като нает работник. Като нает работник са много професии, от складов служител до шофьор, до доктор, банкер, служител и така нататък. Безброй много. И с това по-голямата част от хората избират 95% от населението на Земята на 7 милиарда да работят точно тук. Но хората не знаят, че заедно с това, като нает работник, могат да работят също и MLM. Защо не? Много хора ще кажат, сега пък MLM. Да, защо не MLM? MLM е с много голямо бъдеще, защото технологиите в момента увеличават бизнеса на MLM. Увеличава се бизнеса на MLM. Това се увеличава. Постоянно се увеличава бизнеса на MLM с днешните технологии. Затова хора не подценявате MLM. Инвестицията в MLM е много малка. С 150-200 лева вие може да започнете нещо собствено. Ако има хора, които не искат нищо да правят и 10-20 години се стоят тук, и защото не искат да рискуват, нямат финансова възможност да започнат нещо лично, като традиционния бизнес, който е тук, и си стоят само тук. И обясних ви накратко. Благодаря, аз бях Иван Пенчев.